баран. Коч на руски баран, нали? Да. А на български, да, овен. Овен, да. Овен. Овен, но богат овен. Коч. Наказ кебаб. Да. Жена му Каролина Коч, англичанка, като са учили там, се е запознал. Да, ето погледнете наляво. Ето тук живее горкия. Богата, да. Ето това е оградата. Като затворе, виждате, камери навсякъде, тел. А тук е военно поделение, което пази моста от терористи. В същото време пази и белия човек. Белия човек, нали? Най-белия в Турция. Много се е къпал горкия, бял, най-белия човек. И... Не. Коч започва с производство на обувки от начало. Започва, сега няма промишленост, с която не се занимават. Има и хора, които, нали, има по-богати от Коч, ама те нямат никакво производство. Нищо не произвеждат, много по-богати от него. Да, нека да има, викат хората, като Коч хора, защото дава на 2,5 милиона в неговите хора, в неговите фабрики работят 2,5 милиона души, да. И не се е занимавал никога с наркотици, наркотрафик, оръжие, нали, такива неща въобще. А в България, в интернет четах, доколкото е вярно, не знам, Свети Гогъл така пише, 2 милиона и 300 работещото население в България. Общо 2,300. А в неговите 2,5 милиона работят. Малко повече от България, нали? Да, на толкова хора дава работа човека. Да. Ама сега това е четвърто поколение, което управлява холдинг, което е основал този холдинг. Той почина преди много години човека. Човека, който сега управлява, мой набор, 65-ти набор, нали, казах, Мустафа Коч се казва, жена му Каролина, имат 2 деца. Да, Мустафа Коч, четвърто поколение, нали. Човека, който е основал, значи сина, внука, това правнука му става, правнука. Четвърто поколение. Сега ще стезем след 2-3 минути от автобуса, за да направите снимки.